Здравейте на всички, аз съм Метър, днес отново играем Destiny Stories The Path of Destinies. Поне мисля, че така се казваше играта, не успя да я запомня името. Така че продължаваме там, където бяхме стигнали в предишният епизод. Започваме чаптър 1. Та избрахме да построим отново някакъв артефакт, вместо да рекрутнем стария ни приятел. Тук има някакво чешче. Така. И сега игричката е доста готина, местата са доста готини. Историята е зарибяваща. Аха, workbench. Окей. Ау, 4 от 30. Гем. Атак спид. Ами, първо не искам атак спид. Нямам още гема. Окей, не можем да използваме workbench, нямаме достатъчно материали, тъй че давайте да се връщаме към главния път. Иде още един чест. Благодаря. Мерси. Сега на къде? То тук няма път. На къде трябва да ходим всъщност, защото чакай малко, аз тук дойдох. Да, то аз от тук дойдох. Тъй, че направо сме. Може би някъде от workbench. Ще трябваше да хода. И ето тук чакайте, че не огледах хубаво мястото. Мисля, че видях някъде, къде мога да ползвам хук, ама не съм сигурен. Да. Браво. Окей, трети чест. С доста орс. Вече имаме 14. Окей, това не... Добре. Да гледаме да не стъпваме там. Заобикалям те или пък не. Или пък трябва да отида там. Не, вратичката не се отвори. Хубаво килимче. Опа, сега ти отворих тиквата. Окей, на единия му отворихме тиквата. На втория му отворихме тиквата. What? Ръчка. Опа, тук са двама. Опа, тук ли са скрели, те могат да ме видят. Примерно, пора му тиквата на единия. Примерно сега е тъй. Не. Факт. Добре, не ме убиха изцяло. Не, трябваше да разпора тиквата на позадния. Не, нищо, пак ги убихме. Готово. Добре, тук имаме алтар. Добре, това... аз нямам skill points. Окей. Поне можем да отворим вратата.
Hero wall, hero sword, ice wall, ice cube. Ice Cube. Тук явно... О, Рейвариньо, тук сте много сте баци. Гледайте как им влизам на бомбастик, мафрен. Опа, тук ще се умира. Опа, умряхме. He didn't have anything clever to say. So he died. Окей, дайте да рестартваме от чекпоинта, мале. Тук тия ревани ще ни отворят тиквите, баци. Добре. Каунтърваме ги тук много умело, мафренд. Да му отворим семката. Добре. Убихме ги. Хелт. Готово. Окей, това вече е хиро врата. Това пък какво е? Това е някаква друга врата, окей, не интересува. Опа, пак шпорят тикви. Пак шпорим тикви, хора. Тук тия тримата как се пресичат гадно. Опа. На тебе ти разпорих. Опа, фак. Скъде са? Окей. Say goodnight, Gracie, said Renato, wondering who Gracie was. На тебе ти отворихме тиквата. Добре, оправяме с тя. Охо, още ли бе? И защо трябва да има още? Фак. Двойно капанче, махрен. Двойно отваряне на синки. Че и четвърти има. О май год. Двойно симко отваряне. Добре, дайте ще го изчакаме това втория поред да дойде. Да му отворим неговата тиква. После на другото. Сега на тум порем тиквата и на него. И е готово. Опа, тук вече не разпораха тиквите, тия ревани. Обаче пък ние можем да кантърваме мело. Фак. Добре, той не удари. Сега оправихме ги. Обаче съм на 20 хелт. Renato's blood was up. He just needed to smash something. Окей, дайте видим какво прави това. Опа, чакай. Окей, направихме си мощ. Това води на някъде. Разбира се, не към главния ни обект. Води към чест. Fresh socks, thought Renato. Please be fresh socks. Окей, добре. Херч. Намерихме си херче и сме по-добре сме. Окей. Алтар, аз по май пак нямам скил поинт обаче. Имам. Добре, дайте даш. Something you never completely forgot, like how to freeze time when attacking. The more he fought, the more he'd probably remember. Това е. Sky Ripper's armature. Част от артефакта. Dreams are made of.
engineer's dreams, anyway. The device was intricate. No one alive had the skill to make a thing like it. How was it part of a weapon at all? He'd have to ask a scientist. But first, he'd get the second piece. Sky Ripper had a heart, a core that had come to rest on the next island. Well, there was another island he could reach. Zenobia had just invaded it with her father's Raven battalions. She must be encamped there still. But fighting Zenobia now, that made no sense at all. He'd already sacrificed one friend to get this armature, was it? He didn't need to hurry to face her. She would find him. Ами... Добре, значи намерихме първата част на това. Дъщерята на императора. Ами, да можем да изберем втората част. Или да отидем при Зенобия. Аз избирам да отидем за втората част. He'd sacrificed his old friend Lapino to get the armature. And the armature was useless by itself, only a series of coils and wheels. War demanded sacrifices, and he would make more before the end. He would have to choose the greatest good, no matter how much it cost him. Zenobia. Well, he would see her sooner or later, across a battlefield or a sword's point before all this was over. He was sure of that. The power was in the core. Obviously, he had to get the core. Окей. Отиваме за корчето на машинката. И пак трябва да чакаме. He looked up at the old trees around him. They were so big and so old. They'd been there before he was born, and they'd be there after finish he the passed job. into legend. Was he confronting his own unimportance? Тук не можем да ходим. То това не е първо, окей. Anyway, who cares? Ми започваме чаптър 2, хора. Finish the job. He was a hero, and soon he'd prove it. Окей. Вече имаме 24 ора. Аз ще си дашвам напред, баци. Окей. Какво правим тук? Това долу ми е даш митърчето. Още едно чешче. Още малко ще се събера за... Окей, вече имаме за нов апгрейд меч. There was something sour in the air. Like the earth had ruptured over something that had been fermenting for a very long time. Да, вече имаме за нов меч. За третия меч, тъй че само трябва да намерим workbench. Сега им разпорих тиквата Рейвън скалаци. Разпорихме им тиквата. There were fewer and fewer trees. There were only these huge crystalline growths. Okay. Had been here before. He no longer heard birds except for the feverish cawing of the ravens when they attacked. He couldn't smell the small animals of the forest. Добре. Mice and rabbits. Имаме си вратичка. And he was getting hungry too. This was an unhealthy place to be.
Тук пак ще се бием с реванчета. Така вече трябва да внимаваме много. Ако ще пущаме удари, трябва само един или максимум два, защото сме на малко. Даже ако може и допущам удари, ще се скефа още повече. Гледайте как им отваряме тиквите. Браво. Поразкършихме се. Нека продължаваме. The 20-sided core made him feel physically Ето кора. Доста бързо го Once he had намерихме. sneaked into a temple of the dark art and he hadn't liked what he smelt and saw there. This felt like that. As quick as he could, he wrangled the icosahedron into the armature. The wheels began to spin, then glow. The sick feeling quickly spun away. Now he only felt sad. He had lost good friends for this war apparatus. He carried his prize back to the Farfarer. Now he had to make his next move. There was a key Imperial outpost on the Nexus. If this really was some sort of super weapon, he could use it to wreak havoc on the enemy. And if it wasn't, well, better to know that before the final battle. But maybe he should show it to some scientists first. There was an observatory on the Nexus. Maybe he should go there before he fired it. Първо мисля да го различим какво ще, че тогава да атакуваме, тъй че отиваме за... Well, of course. If you've just assembled a weapon out of legend that can exile gods from the world, you'd want to have a scientist or two look at it. And even if they disagreed and he had time, you could ask Calaveras himself. Yes, the observatory would be his objective. Отиваме. Днес на по-добрия вариант беше първо да изберем да го погледнат, да разберем какво ще е, как се работи с него, а не просто да се хвърлим без да знаем какво е и да нападаме. Why had the parts of the Sky Ripper only surfaced now? Thousands of years after the Transcendent Emperor had dismantled it. The mad Emperor Isengrim had performed terrible, bloodthirsty rituals to invoke the lost gods. Was that why these ancient artifacts were rising out of the ground? How perfect, then, that the Sky Ripper would reappear to be his destruction. Окей, хора, смятам тук да спра, така че надявам се сега да ви харесва игричката и до следващия епизод. Чао, чао!